Късмет към вас, скъпи младоженци, каним и кума и комата на сватбения разум. Заповядайте!
Скъпи гости, моля малко за вашето внимание, сега следва нещо чудесно. Една много хубава изненада от родителите на Булката. Поздрав специално към младоженците, към сватовете и към всички вас, скъпи гости. Тук ще поканим едни чудесни професионалисти. Дами и господа, формация Фолкдар. От родителите на Булката специален поздрав.
Скъпи гости, още един подходящ момент с пълни чаши в ръце да поканим малко семейство в този празничен момент. Да поздравя всички вас, приятели и гости на това сватба на тържество. С вас една празнична здравица. Мило семейство, заповядайте. Нека нас направим да започнем вашите кумове, родители и всички приятели и гости. Скъпи гости, искам да ви обърна внимание.